Здравейте, приятели! Това са VIORK Tutorials и днес съм при вас с един изненадващ урок. Изненадани ли сте? Хе-хе, знаех си, аз ще се ви шашна. Понеже имате особено голям интерес напоследък към един мой... То не е съвсем speed art, а ми е едно от първите ми видеа с Photoshop. И напоследък получавам страшно много запитвания за него. Става въпрос за клипчето Dark Art с Photoshop, което можете да го видите и в YouTube, и в VBOX. Та напоследък получавам страшно много запитвания относно това клипче и дали мога да го направя на подробен урок. И днес, понеже нямам с какво се занимавам, реших да ви направя точно този урок, в който да ви обясня стъпка по стъпка всичко, което се прави. Следващото нещо, след като си добавите снимката, е да копирате бекграунд слоя, като го хванете и го завлечете до това квадратче, ето тук, пускате го и вече си имате слой. След това от менюто Image избирате Adjustment. Снима урок и компютъра ми е забравил за какво става въпрос. Така, след това ето от първата стрелкичка я дърпате напред, за да потъмните вашето изображение, така че примерно ако ви е както при мен фона ви е вашата стая, да почти да изчезне и да го направим малко по... как да кажа, тъмно и мрачно и гадно и все пак е Dark Art. След това от ето този квадрат с кръгче вътре добавяте маска на вашия слой. Кликвате просто и тя се показва ето така. Избирате си мека средно голяма четка с черен цвят. Тоест първо си избирате кофичката и запълвате всичко с черен цвят. Виждате какво се получи. От потъмненото изображение не остана нищо. След това избирате бял цвят с средно голяма мека четка и започвате да си потъмнявате изображението там, където искате и там, където смятате, че има нужда. Аз ще потъмня направите нещо така, че не ви харесва.
следващата стъпка, тия всъщност можете да си ги съберете, ако искате, в един слой, като задържите Shift бутона и кликнете на... Значи то, ако е маркиран само горния слой, задържате Shift, кликвате на първия и се маркират и двата, и след това избирате Merge Layers. И вижте какво се получи. Дали е стена, но така си мисля. Добавяте я, след това си избирате само частта с ръждата, кликвате в селекцията, избирате Select Inverse, след това, за да обърнете селекцията, след това избирате Delete и почиствате това, което не ви е нужно. След това сменяте стила на слоя на... На Multiply. И с мека и голяма гума, гумичка, почиствате ръбовете на изображението, така че да не се личи. След това приближаваме и изтриваме там, където има черно по окото. Така, виждате какво се получи. Избираме Ctrl T от нашата клавиатура за Free Transform и натискаме ето тази иконка тук отгоре в ляво, ваше ляво, не, ваше, абе както и да. И виждате какво се получи, получава се една решетка, с която лесно можете да промените извивките на вашето изображение. Ние ще го направим малко по-обло, така че все едно наистина се спуска по... по лицето, следвайки извивките му. Така. Няма нужда да сте особено прецизни. Ето виждате. Смятам, че така е добре. Копирате си този слой. Ctrl T за Free Transform и избирате Flip Horizontal. Задържате Shift и плъзгате нашите, това са би трябвало да бъдат сълзи. Следи от сълзи, нали? Раздясали сме от реван. И го обръщате на другото око. След това събирате двата слоя в един, като, както вече казах, с Shift, кликвате на първи и на последния и избирате Merge Layer с десния бутон на мишката. След това пак се променяте стила на слоя на Multiply и от Image Adjustments Hue Saturation ще променим цвета на следите от сълзи, като изберем Colorize и с така добре червен цвят. Ето така. Демек, ревали сме с кървави сълзи. Ако не се сещате за какво става въпрос. Връщаме се на бекграунд слой и си създаваме нов слой точно над него. Избираме малка четка, мека, с черен цвят и ще запълним нашите очи. Ех, как има се така?
Съжалявам за неприятния шум. Така. Запълвате абсолютно всичко. Ето така. И на двете очи. Примерно, ако имате така добре черни очи като моите, можете да запълните само бялото, за да остане той жив отблясък на самото око. Мисля, че е по-реалистично. Тук ще го изтрия и ще го направя така. То всъщност след това ще сложим отгоре едно изображение на череп, така че като извънземно. Така, добавяте си сега ето всички изображения, ползвани в това видео, както обикновено ще ги оставя в моя блог, така че да можете да си ги изтеглите спокойно и вие оттам. Смалявате черепа, така че да може да влезне спокойно в окото. Когато смалявате изображение, добре е да задържате Shift бутона преди да го смалите или да го оголемите, защото когато задържите Shift бутона, това ви помага да запазите правилните пропорции на вашето изображение. Така. Променяте стила на слоя на скрин, може би. Тук по принцип, ако сте запълнили цялото око с черно, можете да приложите слоя с черепа върху този слой с черното в очите, като задържите Alt бутона и кликнете между двата слоя, виждате какво се получава. Но понеже аз не съм оцветил цялото око, виждате какво се получи. Ето, можете да показвам. Ето така. Сега взимам гумичката и ще затрия малко ето този ръб, който се вижда, за да не стои толкова изкуство. Ето така. Сега копирам слоя с черепа. Control Transform. Flip Horizontal. И го завличам до другото око. Ето така. Доцветявам си с черно. Добре. Ето какво се получи за сега. Събирам двата слоя в един и променям. Т.е. ще променя цвета им с помощта на... Ох, обърках се. Ще променя цвета им от Image Adjustments
Steel Saturation. Пак ще ги направим червени. Вие, ако искате, може да си ги направите някакви други сега. Не казвам, че точно червени трябва да бъдат. На мен така по-ми харесва. Ще бъдат много наситено червени. Ето така. Това е което ще направим. Сега остава да добавим малко текстура, като аз ще използвам две изображения на едното е на ръждива стена, а другото е на разбита такава. Правя го малко по-голямо, за да може да не се вижда тази черта, където е. Ето така. Изчакваме търпеливо. Добре. И променяме стила на слоя на overlay. След това първо кликвате с десния бутон на мишката и избирате Rasterize Layer. След това от Image Adjustments Levels ще потъмним съвсем леко, за да може да има тоя зомби ефект. След това ще си добавя другото изображение, само че в нов раздел, защото няма да го използвам цялото, ще използвам определена част от него. Маркирам си това, което ми харесва. Ето така. Избирам първия инструмент със стрелкичката в панела с инструментите. И виждате как се появява една ножичка, когато дам с мишката вътре. Кликвам и го завличам в моето си изображение. Да. Завъртам го така, че да е... Да. Ето тук. И си го нагласям на изображението. Виждате, когато не задържате Shift, можете да си го размерите както си искате, а когато е с Shift, се размерява по един определен начин. Това имах предвид одеве, когато ви казах за пропорциите нещата, нали? Се старая да приказвам през цялото време, когато снимам клип. Пак променяте стила на слоя на overlay. Може да го пъхнете отдолу, ако искате, но смятам, че отгоре е по-добре. И по същия начин от Image Adjustments Levels потъмнявате вашето изображение, за да стане по-ярка текстурата и да изглежда така, че сте плакали във времето 100 години и това ви се отразило и на кожа, и на всичко. Това беше, надявам се да сте се забавлявали с моя урок, да ви е бил полезен и ако е така, не забравяйте да харесате страницата ми във Facebook, да се абонирате за мен в YouTube. Наистина ще се радвам, ако събера повече абонати. Благодарен съм на всеки един от вас, който се е абонирал за мен. Това означава много и една подкрепа такава, която... Не знам как да си довърша изречението. Една подкрепа, която на фона на всичките простотии, където определени хора ми пишат,
доста ми дава стимул да продължавам да правя клипове и ми дава стимул да измислям нови и различни неща за вас. В тази посока на мислите ми, която е трудна да се проследи, но все пак има някаква посока. Стараем се. Скоро ще ви представя един speed art, който подготвям от доста време и смятам, че ще бъде нещо много различно и много... не знам... много интересно за всички вас и за мен самия. Така че очаквайте го, абонирайте се, както вече казах, за мен в YouTube. Искам абонати много. Искам и страницата във Facebook да се развива добре. Старая се там да ви предлагам и да ви споделям неща, които са били полезни за мен, когато съм се учил в началото да ползвам Photoshop. И смятам, че ще са полезни и за вас, като начинаещи или като напреднали начинаещи. Така че смятам, че само ще спечелите, ако се абонирате и харесате страницата. И така, това беше от мен за сега. Чао и ще се чуем скоро!